Идвам. Да, значи 4 клапани. О, супер. Може и 5 са да е, чакай. Ти си. Откъде са? А не, тук е. Май е там още, а? Тук е. Тръгна към мен. Много голямо. Ванка, снимай. Снимам. В момента рибока се чуди как да ти се изплъзне. Много е голяма. Много е голяма, Ванка, не мога да... Дръж. Да не те дръпне в язовира. Много Охо! Ванка, та се е седмица е поне. Тая е огромна. Това е около метър. Леле. Метър штука, Ванка. Дейм. Дръж я. Имаш ли кеп? Идвам с кепа. Аз ти каза как ще го поставиш долу, аз съм минал с рибата над него. Да. Ще е сом. Там наляво малко. Давай. Той сом ли е тук ли? Чакай, ти не, той е сом. Не, ще скъсам мрежата. Ванка, ще скъсам мрежата, стой. Не, Да го извадя ли? чакай. Държиш ли го? Да, извади. ли камерата? Той воблера се оплел силно около мрежата. Снимай. Ти справи ли да снимаш? Не, на видео снима. Давай. Само да може да не нахваща. Стани. Пиен да взема камерата. Малка ти е станала голяма бакия. Оплел се е мая. Да, аз съм го фанал с влакното. Ма не е голям сом. Виж. Целият е оплетен, гледай. Да. Воблера е извън. Той Виж. се е оплел. Воблера е извън той. Той целият се е оплел някъде. Ага. Аз сега не мога да го разплити. Само ще го върташ. Ако Целият- искаш, първо разплети воблера и с него. Целият сом се е оплел, Ванка. Ще се оправи. Не съм много, виж, те се даже Не трябва да го пуснем, той е разхлабени забранено. са. Снимай да го пусна. Ама Да. трябва да направиш няколко снимки. Добре, ще се спра видеото.